Аз съм Даниела, аз съм част от екипа на Grind Web Studio и съм при тях от началото на кариерата си, продължавам вече няколко години. Като там явно, че правя WordPress и WooCommerce сайтове, занимавам се с контент изработка на други проекти, но тази вечер събрали сме се да говорим за WordPress и WooCommerce. Занимавам се само да... Добре. Да се настроим. Така, малко сте много, малко се притеснявам. Сега може би аз ви казах коя съм аз, да видя малко каква обстановка се намирам, колко от вас всъщност са правили WordPress или WooCommerce магазин с къстъм тема. Добре, не сте много, няма да има много критики, това е хубаво. Набързо да минем през темите, които ще говорим, точките. Защо изобщо решихме да говорим тази вечер за теми? Каква всъщност е разликата между Team Framework и Custom темите, които правим в WordPress? Sage е стартър темата, която ние използваме. И след това ще завършим с малко по-техническа част, Real Life Examples. Защо всъщност ще си говорим за теми? Малко off topic, Beyond Card е един продукт, който ние създавахме в Grind. Той се свързва с e-commerce платформи и създава апликации с real life data. Има фичери като gamification, аналитични данни, има сегментиране и така нататък, на който му е интересно, после може да си поговорим за това. И всъщност Beyond Card е причината ние изобщо да видим колко много хора използват теми в WordPress. Много хора се свързаха с нас тогава и попитаха, ние можем сега да си конектнем нашия сайт с Beyond Card, при положение, че примерно използваме Vada. Или пък Flatsum, или Divi, или някоя от тези. Това мисля, че бяха трите най-често срещани теми, с които стигнаха до нас хората. И тогава всъщност ние се замислихме колко много магазини всъщност работят на теми и ги проверихме всъщност. Има около 10 000 теми, които са WooCommerce compatible. Ако влезете в повечето от тези магазини, ще видите, че те изглеждат по горе-долу идентичен начин. И защо хората всъщност, защо има толкова много теми, защо хората ги използват? По презумпция, защото е по-бързо, по-лесно и ми излиза повече на хората. Аз ще ви покажа сега как ние го правим в Grind и вие после може да решите от техническа гледна точка, а пък и от гледна точка на собственик на един WooCommerce сайт, дали би излязло по-бързо, по-евтино и по-лесно. Бърз рекап всъщност. Каква е разликата между каква е една тема готова и каква е разликата с една стартър тема? Всички знаете, Team Framework е една от темите с една от основните функционалности на WordPress. Дават ни лейаути, имаме фол на уебсайта, имаме готови блокове, много от темите всъщност имат собствени куки, които общо взето работят, дават функционалностите на сайтовете. И това е много хубаво, ако нямаме някаква къстъм функционалност, защото тези куки ни ограничават. Или пък искаме нещо по-различно да имаме в нашия уебсайт или да го надградим в някакъв даден момент. С тема се получава малко сложно. Стартър темата не е Team Framework. Стартър темата просто ни дава една структура на темплейтите в WordPress, която ние после може да си кастомизираме и надграждаме както искаме. Като каква е основният плюс от това да правим тема от нулата е, че всъщност имаме доста добра начална структура, в която тръгваме. Не започваме от нула, обаче пък имаме голям хоризонт на развитие, какво може да направим всъщност. И както много теми compatible с WooCommerce, така имаме и много стартър теми.
някои от най-често срещаните стартър теми, освен Sage, която сме избрали ние, са, например, DAO Pyrrhic или Astra. Защо ние избрахме Sage и какво точно представлява Sage? Ще мина много бързо. Някой използва ли Sage? Супер! Добре. Ами, значи, Sage е стартър тема с вграден Blade Template Engine, което всъщност много улеснява работата на фронтендерите. Аз като фронтендър мога да говоря за фронтенд частта на тази тема. Ако имате някакви бекенд въпроси, хората са и там. Отзад може да ги попитате по-късно. Но на мен като фронтендър ми е много досадно да отварям постоянно PHP тагове, вътре да пиша, да въртя лупове, после да ги затварям, после навсякъде трябва да има точки и запетая и така нататък. Изпуснеш една точка и запетая, става голям проблем. На мен това ми е много досадно. Блейдовете са супер. Отваряш една блейд директива, вътре пишеш колкото искаш PHP, затваряш я, всичко изглежда чудесно, всичко го пишеш в HTML файла, много лесно се чете. Така че това за мен е голям плюс. Sage също така организира файловете в един Views Controller архитектура. Ние при нас, честно казано, контролери не използваме. Използвали сме за няколко сайта с твърде голяма функционалност, но предпочитаме да запазваме всичко в един файл. Но Sage ви го дава като възможност. Имате views, имате контролер, логиката е разделена, всичко е страхотно. И bot.js и tailwind, като фронтендър отново го казвам, е супер, това са супер тулове и фреймворк. Bot.js всъщност е build tool. Той компилира всичките асети, това число image, фонтове, JavaScript, компилира всичко в една папка и тази папка после си я шифваме. Както една диспалка, предполагам, че вашите проекти има. В по-старата версия на Sage, тук при няколко месеца излезе нова версия, в по-старата се използва Webpack, Bot.js доста по-лесно се настроя от Webpack. Така че това също е плюс. И Tailwind CSS също на новата версия на Sage, тя идва с built-in Tailwind CSS. Предишната версия беше с Bootstrap, който мисля, че в нашата фирма поне никой не харесва. Но с Tailwind CSS мисля, че нещата не се получават доста добре. Общо взето за Sage, може би това е за после. Може би е това в общи линии, за да не изпадам в подробности. И сега всъщност може да ви покажа някакво real life example. Защо ние предпочитаме да използваме къстъм теми и какво всъщност ни се случи, когато използвахме тема за пръв път в Grind. Може да започнем всъщност от структурата на един Sage проект. Всичко се измести отдолу. Локна се за това. Добре, ще излезе по-тук. Това е един абсолютно изчистен WordPress проект с Sage. Извинявай, може само малко да зумнеш, че да, разбира се. Благодаря. Добре. Сега аз трябва да огледам и топ. Така, какво имаме? Нормалната DAO P-Content папка, темата, това е името на темата. Тествала съм си блоковете на Gutenberg. Gutenberg е новата звезда в WordPress. Трябваше да пробваме някакви неща. И всъщност, контролерите, които вече казахме, че ние не ползваме, но бихте ги сложили в Composer папката. И всички ваши темплейти,
и HTML се намира в Vue. Sage ви дава нормалните темплейти, разделя ви доста добре HTML-а на паршали, на лейаути, на блокове. Ние много използваме Advanced Custom Fields, предполагам всички вие. Така че всички просто блокове, които създаваме с Advanced Custom Fields, ги слагаме на едно място и доста лесно всеки намира какво му трябва. Стиловете, всъщност всичко след това импортваме в този файл. Ще ви покажа сега в един реален проект. Скриптовете, имиджите, фонтовете, всичко е разделено. И след като вече започнем да работим, така. След като вече започнем да работим, това вече е реален проект, добавяме си custom template-ите, добавяме си различните паршали, блокове, в лейаута в случая имаме само един, различните пейджове, Ajax компонентите ни и така нататък. Всичко изглежда според мен доста подредено за сметка на това, което ще ви покажа след малко. И тази организация на файлове ние намираме за много полезна. До тук, добре. Добре, сега ще ви покажа Life Example с тема и какво се случи, когато ние за първ път ползвахме тема. Извинявам се за забавянето. Така. А колко от вас са правили WordPress с тема? Нормална тема. Това сте повече хора. Ще я да питам вие, ако не сте девелопери, какви хора сме се събрали тук. Добре. Да, и някой от нашите така. Добре, ами всъщност да обяснявам ли технически насочено или не? Защото май като част девелоперите си. Ами като част девелоперите си по-малко и не знам дали всъщност хората ме разбират. Добре. Окей, една тема, когато трябва да напишем нещо, всъщност трябва да пренапишем 70% от нещата. И мога да ви покажа отгоре, как трябва да изглежда дизайна на темата, която трябваше на сайта, който трябваше да използваме с тема. Ще се огранича само в две страници, защото те са важни всъщност за WooCommerce. Тук предполагам обаче, че нищо не се вижда. Добре, яркостта се намаля само при мен. Но няма значение, важна е структурата, не е толкова важен цвета. Отличавате ли нещо? Горе, да. Добре. Как е цена? Топ. Трябва да го имам. Да. Добре, значи, без да навлизаме в детайли, какво имаме на тая продуктова страница. Явно, че имаме цена, тайтъл, картинки. Имаме някакви вариации. След това имаме къстъм пост тайпове, които са ресурси. Значи имаме някакви ресурси, снимки, документи, които са свързани с този продукт. След това имаме динамични полета, които са свързани с сектора всъщност на този клиент, като гаранции, технически спецификации и всякакви такива неща. За тях е важно да клиента да знае колко продукта ще шипне в един кашон и така нататък, няма значение. Това всичкото нещо тук са къстъм полета, които темата не може да извика динамично. Можеш да зададеш на темата да извика това поле, обаче това поле, ако го няма, просто ще остане тайтъл отгоре и ще щупи дизайна. Няма друг начин. Така че за това цялото нещо, за да го изкараме тук, мисля, че общо са 19 къстъм полета.
с някакъв сетичен блок и други релации отдолу. Но за да изкараме тези 19 динамични полета, сме правили шорткод за абсолютно всяко едно поле от тях. AdSafe, ако някой е ползвал, те имат вграден шорткод, само че той тук не работи, защото имаме и тайтъли, имаме и някакви други неща, свързани с тях, така че не става. Това нещо ни излезе горе-долу около ден работа 400 реда код. Не знам кой решава, че това нещо е по-бързо и по-лесно. Не е. Същата страница... Добре, няма да ви я показвам сега и нея, но същата страница в един друг сайт, общо целият код на цялата страница ни излезе по-малко от 400 реда и я направихме за цялата, може би за ден. Така че само на този пример, това е доста по-бързо. Явно не трябва да изпълнят технически детайли, така че само ще показвам картинки. Я и само и на двете каза 400 реда и ден. Тук говорим само за къстъм полетата. А, само за къстъм полетата? Да, не говорим за галерии, не говорим за функционалности други, само за тези къстъм полета, за да ги покажем. Това ще го скипна, няма да го гледаме. И другото нещо, може би, което трябва да разгледаме, е една архивна страница. Всъщност мога да ви покажа картинка. Да не изпадаме в детайли. Предполагам, че и тук нищо не се вижда. Добре, така малко по-добре. Това е наш къстъм сайт, който сме правили. Функционалността, тук трябва да има вариации с цветове, има вариации с размери. Правена е къстъм, защото са слайдшове. Имаме също и така един стики банер отгоре. Ако излязам, няма да излизам. Отгоре имаме един стики банер, който всъщност е един fast buy. Той работи и с вариации. Това нещо в една къстна тема, в една къстна тема се прави сравнително бързо. Добре, сега ще кажа как се прави. За който не ме разбира, съжалявам. Как се прави това нещо? Понеже така или иначе количката ни е къстъм с Ajax заявки. Това нещо, което правим, е просто да свържем този филтър от стикито заедно с този филтър тук и на една и съща Ajax заявка да изпратим данните към бекенда, към WordPress. Галерията също така не е динамична, в нашата къстъм тема това нещо го нямаме. Динамична, само че не е точно на този продукт, на някой друг може би. Галерията с по същия начин справи с Ajax заявка, взима се ID-то на вариацията, изпраща се тази заявка, подменя контента. Това нещо в тема не е невъзможно. Нищо от това, което показвам, не е невъзможно в тема. Просто в една тема ще загубим няколко часа да намерим къде са куките, да ги премахнем, да си направим свои и да достигнем тази функционалност. Така че не е невъзможно. А как сменяте темплейта на галерията? В смисъл, връщате си блейд или по-скоро си връщате готов HTML, който го изпълнява? HTML, да. Тоест, Ajax реално пушвате request, той връща готов HTML, който го изпълнявате тук. Точно така, да. Предполагам, че няма повече да си говорим за тези неща. Имаме всъщност една функционалност, която е доста интересна в един от сайтовете, който сме правили. Продуктите трябва да са в вариант грамаж и бройков продукт. Това не знам някой дали го е правил или пък дали го е правил на обикновена тема. Смятам, че... Интересно, грамаж и бройков. Да. Бре, няма да ви го показвам, но елате да си говорим за него, ако искате. Архивната страница ще покажа сега. Малко грумнах, така е. Може би не е толкова интересно за вас. Така, това е листинг страницата. Това е другата основната страница на един WooCommerce сайт. И в темата, в дизайна на сайта, който използва тема, нашите дизайнери са сложили динамичен банер за категорията.
След това имаме един продуктов банер и едни филтри. Всичко е чудесно. Дизайнерите преди да направят дизайна са се съобразили с това, между другото, какво може и не може темата. И въпреки това, доста от нещата, които са в дизайна, темата не ги може, така че са правени къстъм. За това нещо, за банерите отгоре, сме използвали същите шорткодове, които сме използвали в продуктовата страница, така че отново е направено къстъм. Филтрите, които са отстрани, темата не поддържа multiple select на филтри, не поддържа толкова видове филтри, не знам тук дали се виждат, те са няколко вида, по тайп, по категория и в момента в development фаза има още няколко, няма значение. За да не го правим къстъм, защото както вече казахме на темите, къстъм неща много трудно се правят, решихме да ползваме плъгин. Много яко, слагаш си един плъгин, всичко работи, само че на тази тема филтрите трябва да работят в widget. Така че ние отделно трябва да се създадем widget и отделно трябва да се създадем sidebar, за да сложим този плъгин в този widget, за да го покажем на тази страница. Пак казвам, нищо не е невъзможно, просто не е лесно. Като референция на това нещо в къстъм тема, мога да ви покажа същия сайт, няма да отваряме хиляди сайтове, но да кажем, това е страница от наш къстъм сайт. Извикваме си тайтъла, извикваме си description на страницата, няма нищо абсолютно нищо сложно. Дали ще на страницата на целия шопинг лист или ще на категорията, няма никакво значение. Филтрите тук са ни абсолютно къстъм, отново са ни с Ajax, но вече имаме свободата да направим с тези филтри абсолютно каквото си искаме. Те дали ще се показват отгоре, дали ще се показват отдолу, дали ще са multiple select, дали ще селектираме по 10 неща или по 2 неща, дали ще изкарваме филтрите, ако са валидни само за тази категория, няма никакво значение. Тук на къстъм правим каквото си искаме и отново не е толкова трудно, защото ние го изграждаме цялото това нещо. Не разрушаваме нещо, което е от темата, нещо, което ни пречи да достигнем кастомизацията, която на нас ни е нужна. С количката, аз ви казах, количката, ползваме пак Ajax количка. Това, което е хубаво на къстъм Ajax количката е, че към нея може да си добавите страшно много неща, може да си конектнете продукти, да има релационни продукти с този, който вашия клиент добави. Не мисля, че на този сайт ли нямаме, но имаме, мисля, че примерно банер имаме за оставаща стойност до безплатна доставка, например, който може да ви е динамичен за всички зони, може да си направите, още сме правили. Правили сме групови отстъпки, добавят си предложение за клиента в количката. Това всичко с една тема трябва много да оверайдвате нещата, за да ги направите. И всъщност, защото малко скипнах нещата за темата, но мога да ви покажа всъщност как изглежда тази страница в бекенда. Много хора използват готови теми, за да могат да си местят нещата, да си влязат отзад в страницата, да си преместят това да го направят малко по-голямо, да видят как изглежда, да кажат да, супер е, и да си го поснат. Обаче как цялото това нещо кастомизирано изглежда в една тема отзад? Изглежда ето така, това е дизайна, който Дей ви показах. И изглежда отзад и така. Клиента не може да види абсолютно нищо от тази страница. Много искаше да използва тема, за да стане много по-бързо. Обаче, дори съобразено с дизайна, всъщност нещата не се получиха бързо. Като цяло аз сега не казвам, темите са лошо нещо, не ги ползвайте.
Напротив, трените са много хубаво нещо, просто трябва винаги да бъдат съобразени с това какво нашия сайт всъщност цели. Дали искаме да имаме сайт бързо и той да не е уау дизайн, или искаме по-скоро сайта да ни е с готин дизайн, да има някакви специфични за него функционалности. Просто това е преценка и да, това е нашия начин. Минах малко по-без техническата част. Това е нашия начин и сега ще се радвам, ако вие кажете какво ви хареса в нашия начин, какво всъщност не ви хареса, нещо бихте ли използвали или пък не, или ако имате някакви въпроси за каквото и да било. Да. Може да приключа аз. Може би за фронтенда.